Здравейте, казвам се Васил и от няколко години съм пациент на очна болница Луксор. Всъщност имах проблеми с зрението още от ранна детска възраст, имах астигматизъм, заради което ми се наложи да нося очила през цялото време в гимназията, а малко по-късно ги замених с лещи, които носех до края на миналата година. Реших, че е крайно време да захвърля очилата и лещите и да се подложа на лазерна корекция на зрението. Едно решение, което отлагах много дълго време преди това, като за целта се подложих на дълъг и обстоен преглед при доктор Тасков. Вследствие на този преглед той ми препоръча и ми каза, че съм подходящ за метода Femto-LASIK. Всъщност аз съм третия човек от моето семейство, след дядо ми и баща ми, който се подлага на подобен тип процедура. Предвидливо ги бях изпратил преди мен, за да опипат почвата и да знам, че всичко е наред. Слава Богу, след толкова години и до ден днешен те нямат никакви проблеми с очите, било то вследствие на операцията или такива ново възникнали. В деня на самата операция, както и преди нея, разбира се, че бях страшно притеснен. Мисля, че това важи за всеки един човек, който би се подложил на такова нещо, тъй като все пак очите са най-важният орган в нашето тяло. Точно за това е изключително важно да се доверите на специалисти, които имат дългогодишен опит в лечението на очни болести и много добре знаят какво правят. Точно такива са специалистите в очна болница Луксор. Цялата процедура всъщност мина абсолютно безболезнено, като имах дискомфорт единствено в рамките на няколко часа след самата операция. Този дискомфорт изчезна и всъщност в следващите дни, седмици зрението ми се подобряваше все повече и повече. Към днешна дата мога да кажа вече 4 месеца след операцията, че единствено съжалявам, че не се подложих по-рано на този тип корекция. Благодаря изключително много на целия екип на очна болница Луксор, на доктор Георги Тасков, на доктор Тодор Тасков, на Цветка Филипова и Таня Белева от администрацията за абсолютно цялото съдействие през целия процес. Препоръчвам не с две ръце, а с две очи очна болница Луксор на всеки, който има проблем с зрението. Така че възползвайте се още сега, било то от рутинен ежегоден преглед или от лазерна корекция на зрението, защото, както казват и в самата болница, който дава зрение, дава живот.